само банана. Е така с обелката и с банана. Заедно. Половинка. Е така да гледа. Добре. Белката и банана, да, много са хубави. Хора. Банана ми харесва и ако, например, отворите този пакет, аз и преди малко го забелязах, но забравих да го кажа, ето тук, манят. Ако го махнете това, ето тук може да видите, че има едно такова закръпващо се и трябва само да дръпнете леко и то се отваря. И после като искате да го затворите, просто е така штраквате. И хора, на тия бананчета много ми харесва отвътре. Просто самия банан. Ама обелката е малко по-твърдичка. Банан е много мек. Обелката е малко по-твърдичка като нормалните железни бомбони, като уния мечета. Така че на тия бананчета, които са белят, им давам... Колко да им дам? Мисля да им давам оценка от 9,4. Малко по-малко от гроздата, защото първо като искаш да обелиш банана, много се занимаваш, много лепкаво ти стават ръцете, пък не е много хубаво да ядеш само обелката, пък като го закапиш заедно и става по-хубаво. И да, и мисля, че на тия банани давам 9,4. Ако вие мислите, че трябва да дада друг рейтинг, пишете долу в коментарите какво вие смятате. Какъв рейтинг вие трябва да дадете за това. И чао!